Здравейте, приятели! От днешното видео, както разбрахте, ще редим Ultimate Collector Series легото на Millennium Falcon. Ето го и самото лего. То е означено за 18+. Това лего има на 10, не на 10 фигурки, има точно 10 фигурки. Самото лего излиза през 2018 година и е спряно от производство през 2023 година. Рекорда за построяване без прекъсване е 7 часа, но средното е между 20 и 30. Принципно опътването съдържа около 1400 стъпки и е 500 страници. Ето тук също така държиме останалата част от Star Wars колекцията в Банско. Също така самото лего е 7541 части. И ето ги другите лега от колекцията. И с един анбоксинг. И сега започваме с анбоксинга. Първо от цялата кутия, която е доста голяма, идва ред на опътването, което е огромно, сравнено с мен. Е огромно, както казахме, има 500 страници почти и 1400 стъпки за редене. Имаме стикери, които ще трябва да се лепат някъде. И след това имаме кутиите, които са доста интересно подредени в формата на самия Millennium Falcon. Са изразени. Първата кутия е и ето го първия кашон с пакети. Така. Вече взеха половината маса. Той ми подава втория кашон, който се отваря така. И вече един пакет падна. И за сега е ред на третия кашон, той ми ако малко теж. Така, време на третия кашон. Принципно са над 40 пакета, разпределени в 17 стъпки горе-долу. Третия пакет също е оправен и сега остана също само четвъртия. И както може да видите, огромна част от масата е излета. Сега малко да се видим. Добрето ми. И последния кашон. Но се получи. Ето, това са всичките близо над 40 пакета. И това са всички пакети. Ние принципно ще опитаме да го наредиме за около 20 до 30 часа. И ще ви държим в течение, като сме направили всеки отделен брой пакет горе-долу, защото те по стъпки са 17 на пакет, така че виждате доста повече от 17. И така ще ви държим в течение, ще опитаме за следното от 20 до 30 часа да го наредим, но не знаем колко ще ни отнеме. И това е за сега от нас и ще видим кога сме наредили вече първия пакет. И приятели, ето ги всичките турби. Благодаря на Томи, че ги подреди по номера, както може да видите. И сега всъщност ще се захващаме да редим цялото лего. И приятели, тук ще преброихме, че общо са 60 и няколко пакета. 63 мисля, че. Значи аз си ги подредихме в кутията. Останалото всъщност сега започваме да го редиме. Ето тук са от първи до втори, защото
Вижте колко много са всички единици. Двойките с по-малко. Тук има бонус части и самото опъсна телефона на Томи. И, приятели, сега ще започваме, ще си подредим първо всички първи пакети, които са 6 пакета. В принцип, може общо пакета с 61, но са разпределени 18 стъпки, както знаете. И ще ви държим в течение, след няколко часа ще се видим, като сме наредили всичките от първа част. Приятели, първа стъпка е готова. Както може да видите, легото е доста голямо, почти колкото една дребна маса. Отнени 2 часа и 17 минути усилен труд. И сега също се захващаме с втора част, които са доста по-малко. Тук са само 3 пакета, докато при първа бяха 6. И така ще се видим, ако съм готови с втора част, защото пак ще отнема доста време. Приятели, ето ни вече сме готови с втория пакет. Вече, както ме видите, всъщност легото седи на крака горе-долу, така да се каже. Самия втората част ни отне 37 минути, но той самите пакети бяха доста по-малко и доста по-лесно за построяване. И това е от нас за сега и ще се видим към трети пакет. И, приятели, сега сме с третата част. Вече изсипах един трети пакет, те са общо 5 пакета. Отрети, сега всъщност ще ги изсипваме. Ще бъде трудно ледено, защото са много части. Но за сега се видим доста добре и ще се видим след малко. И, приятели, ето го трети пакет вече е готов. Тук имаме две нови части, това всъщност е едно уредие, което ето тук отдолу излиза и може да стреля. Имаме една стая, вече готова. И така легото стана доста по-голяма силност. Ето ги фигурките, чубака и две пилета и е време за четвърти пакет. И хора, вече се случва четвърта част. В нея има 4 пакета. И трета част ни отне 2 часа и половина. И сега почваме. Ще ви държим в течение и след когато я свършим, ще ви кажем за колко време сме наредили. И това, приятели, завършихме четвърта част, от нея 50 минути. Сега ще започваме пета. Ще ви държим в течение и за това, което сме наредили. Ето така, тук вече има две нови стаи. Едни като капаци отзад, което се получи много интересно. Тук има някакви като тръби, които не знаем за къде са още. И това са новите две фигурки към останалите от четвърта част. От трета част, взема грешка. И се захващаме с пета. Приятели, захващаме с пета част, която е 4 пакета. Надяваме се тя да отнема по-малко време, защото четвърта ни отне доста време. И сега започваме с пета част и ще се видим като сме наредили. Приятели, готови сме с пета част. Отнени час и 40 минути. Вече и отзад е позавършено. Има и синята светлина, като се пуска светлината скорост. И като цяло отзад са по-оформени. 6-та част всъщност ще трябва да направим предната част. И да, ще се захващаме с 6-та част. Приятели, завършихме 6-та част. Отнени час и 16 минути. Вече имаме и като предните крила отпред. И ще захващаме с 7-ма част, която изглежда по-голяма и поне по това, което виждаме, ще се направят нещо като капаци от долната част на тези предни крила. И да, ще видим като сме готови с 7-ма част. Приятели, готови сме с 7-ма част, отнени 28 минути, тя беше за сега най-бърза. И ще се захващаме с 8-ма, ето тук може да видите всъщност за сега какво направихме без страни с капаци и се захващаме с 8-ма част. И също така се беше толкова бързо, защото всъщност можем да направим двете едновременно, защото те не изискват да се стои заедно и така го направихме много по-бързо.
приятели, готови сме с 8 част, отне ни точно 1 час. Частта не беше лесна, пак можехме да редим едва, защото нямаше толкова много слято. Добавихме тези двете от двете страни, тук като платформи отдолу и от 4-те ъгъла и едни като прикрития на краката отдолу. И като цяло това ще бъде за сега, то за вас ще продължи в следващата втора част, може би. Защото просто няма как да продължим, защото трябва да се прибираме и ще го оставим до 8 част и след това ще продължим всъщност след 8 нататък. Така че абонирайте за канала, харесайте това видео, инстаграма ще се покаже до мен. И ще се видим следващия път, който директно почваме от 9-та нататък. И всъщност до 8 час пресметнахме, че ни е отнело 11 часа и 38 минути. Което е доста много, както казахме в началото, то следи между 20 и 30 часа. И така до следващия път, а от мен, чао!